Привет и от мен, ние сме на поредния полет. Това, което си мислите да ви споделя, това, което вярвам абсолютно, че се започва с въвеждането на по-сурова храна, на по-зелена хлорофилна храна, на по-минерализираща храна, за да може тялото да се минерализира, да се алканизира и за да могат всички тези паразити, които ядат захар и всички тези аномалии по тялото, хормонални дисбаланси, всичко това нещо да напусне и да отвори възможности за това тялото да влезе в собствен баланс. И в последствие хората се научават се на това да не бъдат стимулирани, а да бъдат добре балансирани и да търсят баланса. Прибягвайки повече до сурова храна, до китайски тоници, има толкова много неща. Това е необятно поле, за което аз говоря, което аз експериментирам и което аз живея. И всички тези неща, които споделям с вас, менюто на хората, това го правя с идеята да ви покажа, защото понякога, когато говоря нещата, някои хора не могат да си ги представят точно, но попаднах на ситуация, в която можех да покажа за това как се деминерализира, деалканизира и как се дехидратира едно дете и едно човешко тяло, консумирайки с храна. Когато спрях видеото си, децата отидоха за десерт по повод на цялата тази мазнини и захари, които поеха в тях. И в последствие, когато обясних на Мия, че трябваше да отворим нещо и се дояде, и аз си казах: Мия, ще изчакаш мъничко, но може би след това ще си хапнем една ябълка. Нищо няма да отваряме, мамо, още. Въпреки че имах приготвено хлебче и можех да намажа с авокадо, но при толкова много вкусени салати, бях сигурна, трябваше да се изчака. Да се изчака за една зелена ябълка, която да подпомогне храносмилателния процес. И моите деца ги разбират тези неща. Образован на всякакво ниво, от 6 годишен до възрастен. Включително и себе си, непрекъснато. Това е процес. Процес, който е страхотно удоволствие, тъй като тялото се адаптира и започва да иска определени неща, което е много интересно. Защото понякога в началото на този етап, когато започнах да изчиствам начина си на живота, диетата за децата и за цялото семейство, се чудих: това се случва точно така. И в последствие някой друг казва нещо или прочитам по статии, по книги. Казвам: това и аз съм го преживяла. Сега имам обяснение защо е точно така. Въодушевявам се тук, от няколко места ме поглеждат. Много съм чувствителна на темата здравето на децата, чист начин на живот на децата и на нас, за да бъде най-добрата си версия. Това, което смятам сега да направя, когато се прибера, да се подложа на едно изчистване. Моя мъж днес го сканираха 2 пъти, а мен не ме сканираха, защото съм била с дете, с 2. Не можехме да си ги разделим. Той да мине с едното и аз с другото. Първия път го сканираха, тъй като не можахме да разделим. Не може така да разделиш децата. Майката е с децата и минава без да я сканират. А вторият път му се падна така по случайност. Трябваше да мине скенер. Но така го бях заредила сутрин с глухарчета цяла на Нутрибулет, голямата чашка глухарчета и магданоз. Така че работи. И ананас. И мъничко банан. Това е моята грижа за моето семейство. Всичко правя на макс. Нямам план Б и нямам връщане назад. От тук може само напред. Моите деца нямаха търпение да седнат, за да могат да си пуснат детско. А моето дете чете книги на iPad-а си, което от мен малко така ме притеснява, но нямам избор, тъй като тези книги са японски и няма как да ги намерим на хартиен носител. Това е. Свикваме и се адаптираме. Какво друго да ви споделя? Толкова много неща ми правят впечатление непрекъснато. Споделям, за да мога да ви отворя на някой поне, който не вижда тези неща, който има стандартно мислене. Искам да му отворя съзнанието за това да вижда нещата по нестандартен начин. Дори не говоря за критичен, само нестандартен. Да не е нищо по догма.
Или шаблонирано. Видяхте ли какво нещо е да те шаблонират, че трябва да ядеш маслото и хляба преди салатата? Или въобще да няма салата преди супата с кракери? Право жалко. И това не е защото хората не са образовани, а защото няма информация. Затова е така. Затова споделяйте моя канал. Да оставя капитана да говори, да не се надвиквам с него. Ние се подготвяме за излитане. Позиционирах си камерата така, че все пак да има някаква добра светлина и да не го държа непрекъснато с ръка. Идеята ми е, че напълно вярвам в този начин на живот, защото виждам какво се случва с моя живот. В момента, в който заговорих в интернет за всички тези неща, колко хора, интересни хора влязаха в живота ми. Това не е така напразно. И лидери влязаха в моя живот, лидери, които говорят за растителната храна, с които аз се запознах дори лично с някои от тях. Никога не съм си мислила, че това ще се случи на мен. А и сега виждам какво съм постигнала със семейството си. Примерно, днес ми направи впечатление, като моя мъж много пътува за самолетите и всички тези неща, които го заобикалят, виждам как той е изчистил, без мое немеса, сам е изчистил нещата, се селектира абсолютно всичко. Още какво за децата, как не се подават на изкушение, и за себе си виждам какъв прогрес, въпреки че при мен се случват нещата много в ускорен прогрес, тъй като аз правя много изчистване на тялото. Но ето това искам да споделя с вас, защото ние сме толкова различни в същото време. Ако споделяме взаимно, можем да си помагаме за това, да правим неща, да дърпаме нещата напред, защото това нещо не е конвенционално, това нещо никой не ни е говорил по този начин. Никой не ни е говорил за суровата храна, за чистенето на тялото, за чистенето на органите, за... Кой ни е говорил за това? И знаете ли, аз наистина си мисля, че едно от уменията за оцеляване на децата е това да се научат да приготвят сами собствената си храна. Плюс да познават много добре на микро и макро ниво самата храна. Точно какво слагат в техните тела. И затова аз непрекъснато говоря на моите деца за това и ги образовам. Днес говорих с Мия за... Примерно, направи впечатление, че порциите чиниите бяха доста мънички и хората се слагаха някой от тях на половина чипс, на половина салата или нещо друго, или въобще без салата, чиния с чипс. И по този начин с малката чинийка си мислят, че лимитират порциите си. Това е толкова погрешно, защото хората се ограничават в броене на калории. Обслужват, може да си броите калории, но това не означава, че се минерализирате. Или пак си броите калории. Ако искате, ограничете ядките, семената, бобовите храни, които са по-богати на калории. Намалете мазнините, но увеличете минерализацията на тялото с зеленчукови сокове, защото това е единственият начин, по който може да минете в следващия си етап. С тази кърпичка, която ми дават, и аз обързвам всичко дистанционно. Това е. Защо не консумирам храна в самолет? Защото тази храна е държана в пластмасови кутии. В повечето случаи не е органична. Аз не искам пластмаса в храната си. Абсолютно категорично изключвам на такива места да консумирам храна. Това е за това. Плюс в съображенията ми, че тя не е приготвена по най-добрия начин, тъй като с стюардесата, която говорих, дори те самите не знаят съставките на храната. Казват, че нямат информация. За това. Колко много неща, но на някой това може да бъде мотивационно видео, а не да се отказва, да добавя от чистата страхотна храна. Да направи първа крачка напред. Това се случи при мен. Това е такова богатство, невероятно, да ти си отвори възможност да комуникираш с хора, които са на твоите чистоти. Без да си ги търсят, те сами да влизат в живота ти. Какво по-хубаво от това? Да изчистиш и да отвориш себе си за възможности. Защото както суровата храна мага всички шлаки от теб,
така и чистият начин на живот подпомага с суровата храна. И не може да си на сурова храна и да искаш чистота на тялото и в същото време да живееш в затлачена къща. Няма как да стане това. Искаш да си лек, навсякъде да си лек и да се чувстваш добре. И по този начин започваш с храна, с сурова, чиста храна и стигаш до изчистване на живота си, до чист начин на живота. И се опитваш да възпитаваш в това децата си. Това правя аз, не само да държа децата си чисти, но и да ги уча на умение, те да съхранят това нещо в себе си, убедени от ползата на това да бъде такъв начин на живот. На хранене, чисто хранене и начин на живот. Това е. Това се сещам да споделя. За някой може да е дори мотивационно видео. Или да сподели видеото ми, за да мога аз да вляза в живота на някой или някой друг да влезе в моя живот. Това е като обмен на енергия, повече отколкото образователно видео. Така гледам аз нещата. Споделям с вас. Не се записа първото видео, не съм го записала, но сега ще направя второ. Защото аз искам да покажа как си правя нещата в самолета. Поисках чинийка, поисках салфетка, ножче, виличка и си отрязах авокадото. Изядахме се чушката преди това. Аз слушам един филм и си мисля, че не мога да говоря, тъй като той е в ухото ми силен. Искам само да покажа. Ще се сложа още авокадо. Хапсам си авокадо. Невероятна вкусотия. Стюардесата си помисли, че няма да дам на децата си храна, че гладно ходят. Аз казах на едната стюардеса, че въобще да не ни пипат, тъй като няма органична храна, знам. И тя е казала на друга стюардеса, който специално да ми каже, нали имате храна за децата. А ние не сме спрели да ядем днес. От сутринта зелена храна. На мен дори това ми е много. Но тъй като остана половина авокадо на малката ми дъщеря, и аз сега половина авокадо. Невероятна вкусотия. За децата шушка и намазано хлебче с канела и стафиди и авокадо. Така или иначе храната, която идва тук в самолетите, тя е държана в пластмасови кутии. Аз така и казвам, пластмасова храна. Ние не искаме пластмасова храна в нашите тела. Отделно не е органична, пластмасова. Това е.
пътуваме не е извинение. Оставяме сега, защото аз продължавам полета си напред. Героите са уморени. Ние сме пред трети полет. Няма повече време да ролираш. Да, точно така. 13 минути полет. Днес сме ви под всякъде. Какво предлагат тук? Останало чипс и ябълки, които не са органични. Не ми приличат, много са лъскави. Тук слушам една жена как обяснява, явно е в програмите за управлението на университета Бритиш Колумбия, и обяснява за акомодирането на мениджмънта на студентите. Това се прави. Днес интересни хора. В асансьора, треньор по плуване, и точно ние влизаме в асансьора и един пита малката ми дъщеря: ти опита ли си от чипси? Аз казвам: не, тя никога не е имала в живота си чипси. Той казва, че неговите деца не са имали в живота си нещо друго. Каза: мамо, нали? Той каза, че неговите деца никога не са имали лолипопс в живота си. И зад нас треньори, ние с плувните чанти, зад нас треньор по плуване. И той с плувна чанта. Сега ни обясняват за мениджмънта на студентите.